Лазерна епилация. Очаквания срещу реалност. Ето истината. Ако се притесняваш от болката, не си единственият. Но добрата новина е, че лазерната епилация не е толкова страшна, колкото си мислиш. Повечето хора описват усещането като леко боцкане или топъл импулс върху кожата, напомнящ щипкане с ластик. Благодарение на охлаждащата система на модерните лазери, дискомфортът е минимален и намалява с всяка следваща процедура. Чувствителността варира в зависимост от зоната, например крака и ръце обикновено се третират безпроблемно, докато по-интимните зони или зоните с по-плътно окосмяване могат да се усетят малко по-интензивно. Въпреки това, процедурата е много по-поносима от кола маска, а най-хубавото е, че с всяка следваща сесия усещането става по-леко. Повечето клиенти споделят едно и също. Очаквах да е много по-болезнено, но всъщност беше напълно поносимо. А ти? Какво мислиш за лазерната епилация? Би ли пробвала или вече имаш опит? Сподели в коментарите.